Здравейте, прекрасни! Днес се включвам с отговор на една прокрадваща се мисъл на всеки, който е попаднал на страничката ми или нещо подобно. А именно въпроса как да стартирам в ЛР. Аз водя здравословен начин на живот и нямам нужда от добавки. Чували ли сте го това? Следователно няма как да стартирам в компания ЛР. Ами окей, а лична хигиена? Нещо, душ, паста за зъби, нещо за почистване на лице, поддържане на кожата, нямаш ли нужда? Защото имам новина за теб. Тук мисля, че отговора няма как да е не, защото ще е интересно как се води здравословен начин на живот без лична хигиена. Най-малкото, което е поне почистване на лицето, хидратация на кожата, шампуан за коса, душ, гел, балсам, маска за коса, паста за зъби, крем за тяло, ръце и прочие. Мисля, че минимално поне това се ползва, а за да си част от семейството на ЛР, да имаш достъп до онлайн магазина и да ползваш всички преференции за VIP клиент с всички отстъпки, промоции и прочие, това е напълно достатъчно. Ползваш продуктите за лична хигиена, доставени директно от завода на заводска цена, качество без аналог и си част от ЛР, като същевременно от твоята покупка в сметката ти постъпват и дивиденти. Просто си взимаш душ гел. До тук аз не виждам нищо ангажиращо. Просто си VIP клиент на ЛР и си в семейството на ЛР. Имаш достъп, безплатен достъп до онлайн магазин с информация. Нищо сложно.